И какво става, хора, в днешното видео, моят приятел Тони ще минавате всичките препятствия. Да, точно ще. Аз предлагам да започва. Айде, качи се. Само ми го дигни малко, че ми е... Като един. Така не. Така. Така. Аз ще минавам за тебе, не може. Да, и они ще го минаваме. Да, само за Така. Ого, стих се за много видео. Да, ес. Така. Малко. Така. Тук е малко трудничко, но се справим. Опа. Така. Гледам, дали ще идва някой. Така. Така. Да го направим. Така. Тук е вече по-лесничко. Тук е гадничко вече. Така, тук е лесичко. Там е най-обратното, там деца триъгълничета. Ето го Йония, там се справя. Опс, чайте, се блъснахме. И се... Да правим камерката. Така. И се тръгваме. Че така съм се хванал, че направо ръцете ми умират. Ето го Йония тук. Верно? Че малко ще го наклона. Така. Тук още малко. И още много малко остава. И готово, хора. Минахме на най-трудното за сега и после ни е лесно. Йони, вижда ли се? Да. Добре. Щом се вижда, значи е добре. Така, тук е лесичко вече. Да, ако сте се фанали за това. И оттам го минах почти. Вижте. Да. Вече го минах. И тук... Така. Така. Ето го края там. Ще го минем. Така. Така е лесничко. Те направо мога ги ударя така и да умрат. Ето тук гуми. Нямам гуми. Така. Така, тук имаме един отскок. Така.